Откъде? Еми, те си това се задърваме, очаквам някой да мъзнена. Няма да казвам кои сме, защото гледам, че сме наснимали на един плакат. И Лити на 6 това се наблюдавало. Имаше, да. На Лити Цевика, за което и благодарим. Ние сме агитката за Глем и шведски педераси от град Ямбо. С криминалното име Hard Fuckers. И там виждаме някакъв плакат, някакви хора не ни познават. Ако обещаете да пиете, ние ще попием малко. След това ще пусна едни тигри, де че едни коста. Как свирят? Убиват. И те! Деца вика, почвам ги подред. С групата Диви Леопард. Окей, защото те е работа. Ай, бойс!
свистат. Браво!